колко пари ни излезе на този магазин. Другата година по това време ще ви споделим колко пари изкарахме за 2024 година. Всичко общо възлиза на... Днес е отварянето на магазина и ние забравихме да поръчаме балони, които направихме вчера, буквално в последния момент. Тази компания по принцип завършва доставката, но заради краткия срок ние трябва да отидем да си ги вземем и ще трябва да ги натоварим в BMW-то. Като не знам дали въобще ще влезнат, не можах да спа цяла нощ, сигурно съм спал 3 часа. Пих кафе. За първи път пия кафе с кофеин от 20 декември, даже 15 декември. И въпреки че не съм консумирал почти никакъв кофеин през този период, би трябвало да ме цъка бая повече тол кофеин. Нищо, брат. Честно ви казвам. На 3 часа сън не мисля, че има нещо, което мога да ми помогне да се събуда. Балоните струват 180 лева. Както ви обещахме с Windows, ще ви споделим в това видео колко ни излезнало всичко на края на видеото. Първо ще снимам отварянето. Ще се изненадате колко пари излезна всичко. С зареждането, с нали, апарата на магазина и така нататък. Не е толкова колкото си мислят хората. Колата на Венци е пред нас. Неговата мечта на кола. Байби Венци много се кефи на Мерцедеси, С класа. Като са луксозни, също време, но са малки колички, подходящи за града. Честно казвам, от тия новите аз също бих си взял. Защото това нещо е много голямо. Т.е. моята кола им прави. Е много неудобна за паркиране. Човек с нощи, мисля, не съм приял. Изядах си основното, нали? И след това изядах 50 грама гриз, 50 грама овес. И след това изядах целият хляб на филийки с фъстъчено масло и банан. Изядах там 2-3 ризови кечета. Реално съм изял към 3-500 калории. Така се наядах. Нали, с идеята да заспа, защото аз не мога да заспа. И си викам, дай да преям. Въпреки че не ми се ядеше толкова много, да мога да му унеса и да заспа. И реално заспах за 3 часа. Легнах към 11:30 и се будих в 3. И между 3 и 7 да съм спал половин час. То това е та. Взехме едната колона, ще вземем за другата. Сега ако имах комби, ще даде много по-добре, ама... Аз честно казано имах намерение да си продам колата си, да си купа джип. Честно казано не ми се занимава да продавам тази кола, някакси не ми е толкова спешно да... Човек, тия хора, как са живи! Разбираш, аз наистина понякога, ето както видя някой как се държи, ще чуя как този човек е стигнал жив до тази възраст, разбираш ли? Искам да си взема хикспетица, защото сега най-да е по-здрави от... Не, това не е така. Това е отдолна мъжа. Така че са по-здрави от Мерцедесите. Но не, също чекия. Искам да си взема F15, мисля, че се водеха, т.е. не тези най-новите. 3.5 бензин, X-Drive. Така че ако някой иска да правим бартерче за тая, пишете ми. Иначе просто е така да я продам и след това да трябва да си търса джипа, някакси не ми занимава, не ми е толкова спешно. Защото тази кола е супер, не ме разбирайте погрешно, просто на мен ми трябва нещо по-голямо, особено сега с магазина за добавки. Онзи ден ходих да взимам нещата от Proof, ми тя стока за 1500 лева е един... Огромен кашон бе, човек. Теориално ние ако зареждаме всеки месец по така солидно количество, аз няма къде да го мушна това. Да, мога да го слова на седалките и така нататък, ама ще сипа седалките. Та затова ми трябва джип. Даунгрейд, защото това е G-модел, но пък някакси не изпитвам желанието да имам най-новата кола. Някакси мина ми това желание, предпочитам да си дам парите за нещо друго. Например да отидем в Малага, на топло, писна това шибан студ тук. Мен наистина това време много ме депресира. То виж как е, сутринта гледаш слънце и такъв си викам, супер нали, днеска ще мине много добре деня. И то се смрачи, предполагам, че до 11 часа мой сняг да завали, да знам. Мен много ми влияе времето, не знам при вас как е, но управено като е мрачково времето и настроението ми е такова. Ако можеш София наистина да е юли-август целогодишно, и като температура, и като хора в самия град, предъждането е вероятно, разбирате ли? Да, малко е кофти въздуха, сега улиците има какво се живее също, определено мога да има някакво подбърнение там. Един ремонт там на окачването ще го платим, няма проблем. Тъкам. Изглежда ми като горд собственик на нов магазин за добавки. Часа 11 без 10. Не знам колко човека ще дойдат, просто пак е събота. Това е начинът, по който изглежда магазина. Ще ви дам сега един тур. Рафтовете са по поръчка. А защо решихме по поръчка? Защото масово магазините слагат тези готови щандове. Не е лоша идея. Даже с тях ще да излезне по-евтино. Но по друга страна е типичния магазин за добавки. Искахме да се отличаваме по някакъв начин, така че го направихме по поръчка. Искахме реално от двете страни да е едно и също. Но реално климатика ще да духа право към добавките, което не мисля, че е това идея. И т.е. те са противоположни. Тук
кафена пирамидка. Там е на обратна пирамидка, не знам как се води. И тук ще сложим един телевизор. Причината, поради която не сме го сложили, е, че няма смисъл за момента да даваме излишни пари. Идеята е да имаме минималното, че да стартираме самия бизнес и евентуално да надграждаме. Ако магазинът тръгне, директно го слагаме. Ако не тръгне, явно не е била добра инвестиция. Така че трябва да си преценявате парите. Аз също бих искал всичко да е перфектно. Наистина ние мога да налем още 50 000 за украса, абсолютно без да преувеличавам. Първоначално, минималното и с времето слагате повече и повече неща. Сложихме лето осветление и просто го лепнахме отзад. В момента сме го сложили лилаво, но реално мога да го променяме, може да мига, доста подобрява самата визия. Идеята е евентуално да сложим лето осветление на всяко едно квадратче, просто много играе, наистина страшно играе. И тук, понеже искаме да продаваме и трешки, в самите рафчета сложихме по една, как се нарича това бе човек? Закачалка и т.е. това може да се дърпа, т.е. реално някой иска да ги погледне, може да издърпа и да раздаде дрехите. За момента има дрехи на Бъвдрес, евентуално ще има и от моя бранд. Просто искаме да тръгне магазина и т.е. да малко се поспокоят нещата, защото аз всеки път се фащам с 200 неща на един път. Тук има един щендър, 100 лева мисля, че беше. Та тук реално сложихме ансузите и дрехите по така за излизане. Островчето също е по поръчка, то е празно, защото за момента не сме поръчали толкова стока, че да го напълним, но идеята е евентуално, нали, тук всичко да е фул с добавки и разни неща. Заредихме минималното, така че магазина да изгледа добре и да има възможно най-важните неща. И с времето ние ще взимаме повече и повече продукти. Като виждате, имаме Proof, имаме по-нутришен цяло, имаме различни марки. Findo работеше в един от другите магазини за добавки и знае какво се продава и т.е. той поръча неща, които се търсят от хората. Тук също сложихме лето осветление. Идеята е тук евентуално да има надпис, който да пише FB Subs. Просто нямахме време да го направим, защото това е сравнително ефтино. Чай, какво трябва да говоря, бе, човек? Мале, много съм заспал. Ух, и това кафе мачи почнава от цъка, а? Да се сложи фолио тук не е много пари, а реално ние вече имаме логото, просто нямахме време да го направим. И идеята ето тук отгоре, някой да го изрисува това, което ще стане на по-късен етап. Това също са рафчета, пак и по поръчка, тук е още по-празно, просто няма с какво да го напълним. Тук също имаме дрехи, всичко е на Бъвдрес. Всеки един от вас може да дойде да си поръча нещо от сайта на Бъвдрес и да си го вземе от тук, вместо чакате на опашките в Еконт. Също се отнася и за Proof, казвате какво искате, ние ви го запазваме, идвате и си го взимате. И също така предлагаме единични дози протеин, така че всеки един от вас може да дойде да пробва който да е протеин. Мисля, че повечето ги предлагаме като единични дози. Също така и цитрулин. Мога да си направите комбинация от цитрулин и тейстъп, т.е. тейстъп манго и цитрулин манго. И това си е направил един бустер за преди тренировка, защото имате кофеин и също така напомпваща съставка. Та това е бюрото на Baby Findo. Има си Тон Конки и няма YouTube Premium, защото сме бедна фирма, да. Има си огледало естествено, да може човек, който иска да си купи дрешка, да пробва да види как му стои. Това там е подарък. От една специална дама е подарък, да. И моливника, между другото. Да. В принцип в сайта на Proof няма крем карамел, но ние имаме крем карамел. Също така в сайта на Proof няма цитрулин, но ние имаме цитрулин. В мига, в който Proof зарадят нещо ново, ние ще го имаме на същия ден. Защото няма време, нали, да се апдейтне системата. Има шанс преди да е налично в сайта, да е налично тук. А и пак казвам, всеки един от вас може да си поръча неща и да си ги вземе от магазина. Това се отнася и за Proof, и за Бъдрест. И сега най-интересната част от видеото. Колко пари ни излезна този магазин? Ние всъщност тук, що го сметнахме, подозирахме, че е толкова. Да, но наистина не очаквах, че излезе толкова точно. Преди да започна да ви изброявам всичко от списъка и колко пари излезна на всяко едно нещо, колко общо всичко. Ако ви кефи това съдържание и искате да ви дадем още информация за нашия бизнес, ако това видео събере колко лайка. Ако това видео събере 15 000 лайка, знам, че е много, но при 15 000 лайка другата година по това време ще ви споделим точно колко пари изкарахме за 2024 година. Ще ви покажем оборота, разходите и колко всъщност ни е печалбата, т.е. парите, които са ни влезнали в джоба. Като също така ще ви споделим какво сме правили през годината, как точно сме рекламирали, колко пари сме дали за реклама, коя реклама е била ефективна, коя реклама не е била ефективна. Като цяло ще ви споделим всичко от дом. Така че дайте палец нагоре. Не се сещам за друг човек, който споделя подобна информация онлайн. Така че ако оценявате това, което правя, може да подкрепите канала, като си купите нещо от нашите спонсори, Proof Nutrition и Бъвдрес, без които всичко това нямаше да е възможно. Естествено, използвайте код GEORGY10, който ви дава 10% отстъпка. Линк към техните сайтове ще намерите в описанието под видеото. Та, да започваме. Найма.
колко пари струваше това помещение. Найма е 650 лева, като имахме също така и депозит от 650 лева. 325 лева таксата на брокера. Оттам преминаваме към ремонта. Когато взехме помещението, беше с улюпени стени. Те шпаковаха, боядисаха наново. Абе всичко, което е като цяло, интериор. Да. Тоест това е с материали, с работната ръка. Всичко общо е 7500 лева. Обаче са наши приятели, нали? Да, бе, да. Са ни направили някаква стъпка. Реалистично, това трябваше да ни струва, може би, около 10 000 лева. Защото си е доста работа. Ще ви дадем колкото са моли повече контакти, всеки, който иска да се възползва. Това са едни мои приятели от Пазарджик. Ще им оставя информацията отдолу. Всеки, който видя магазина, каза, че всичко изглежда много добре. Доста по-различно от другите магазини за добавки. Защото ние можехме да купим готовите рафтове, но това ще е да е обикновен магазин за добавки. Някакси не искахме да се отличаваме, затова и брандирахме отпред с фолио, което ще ви кажа сега колко пари струваше. Дизайна на фолиото отвънка струваше 220 лева, като това беше направено от Мартин, той е графичен дизайнер. Отново ще му сложа информацията отдолу в описанието. Аз освен за магазина го ползвам и за много други неща. 220 лева е само дизайна. Тук не говорим за самото фолио. Та слагането на фолиото струваше 360 лева. Ние избрахме фолио, което държи между 2 и 5 години. Имаше и опцията за фолио, което държи над 10 години, ако не се лъжа. Но не сме сигурни колко време ще останем на тази локация, а идеята беше да направим колкото се може по-бюджетно. Сега стоката. Стоката в магазина е на стойност 7150 лева. Това е първоначално зареждане, има още много място да се пълни. Това е минималното, че магазинът да изглежда окей. Но реалистично, ако искаме да напълним този магазин, трябва да дадем точно двойно повече пари. Всякато чета всичко от листата, ще разберете, че реално най-скъпото е ремонта, т.е. рафтовете и това да се направи да изглежда добре, и стоката. Всичко друго е под 5000 майче. Мисъл, вие може да влезнете под 5000. Сега неща, които сме вкарали тук в самия магазин. Имаме лето осветление. Ние сами си го сложихме, купихме си го от Мишо Бриколаж. Не са ни платили за това, за жалост, но ако искат да ни платят, да опишете на имейла. Лето осветление 280 лева. Огледалото беше 100 лева. Щендърът, на който стоят дрехите, купихме го от Юск. 100 лева беше, това беше стойката, която най-се подходи с магазина. За качалките 35 лева. Общо за всичките взехме малко премиум за качалки, т.е. тези са дървени такива за щендера, а за другите взехме обикновени пластмасови, защото все пак не сме най-големите парали. Оттам преминаваме на компютър, на който работи Findo, който е втора употреба. Това е компютър, който почти не е бил ползван от човека, който го е купил преди нас. Та Findo е връзкар и успя да го договори с отстъпка даже, защото в принцип този компютър, въпреки че е втора ръка, пак струваше към 1000 лева, но ние го взехме за 750 лева. Също така колонките, да, две колонки, те са с Bluetooth. Той Митко може да ги снима. Да, на 100% ги е снимал. Колонките са 250 лева. Компютъра с колонките, мишката, клавиатурата, всичко общо ни легна 1000 лева. Да. Имаме касов апарат, който беше 220 лева. Опитахме се да намерим точната фактура, но не си спомня дали беше 220 лева с ДДС или без ДДС, но предполагам, че между 220 и 260 лева. Всички са стандарти, да. Така че и са задължителни. Пост терминал. Затова постигме 100 лева, защото мислехме, че нещата стават доста по-бързо, а там ни казаха, че може да отнеме до 2 седмици. Ние се сетихме 3 дена при отварянето. За експресна поръчка 100 лева. Интернет и телефон, взехме служебен номер и интернет, това струваше 30 лева. Имаме СОТ. Платихме 120 лева за включването и по 50 лева на месец. Балоните, които сложихме пред магазина, като че отварянето, 180 лева. ДДД, какво обича това? Това е за добрите хигиенни практики в магазина. 280 лева. В БАБХ платихме 34 лева. Килъри, т.е. това е за убиване на хлебарки, 300 лева на месец. Имаме трудова медицина, която е 450 лева на година. Пак е задължително, ако да работи повече от един човек. Не ги разбира много тия неща. И аз така ми казаха. Стол 125 лева, т.е. това е стола, на който стои Findo. Блендъра е около 100 лева, да правим дози тук на място. Имаме други, които са кошче, стелка, лепенки, турбички, чашки, чиники. Та реално това сме го писали общо 200 лева. Всичко общо възлиза на 20 320 лева. Предполагаме сме забрали нещо, но това са наистина много къси пари. Тук говори нещо от сорта на макс до 500 лева. Единственото, което не сме добавили в това, са пожарогасителите, които съмнявам, че са били повече от 200-300 лева. Не, 200 лева. Магазинът ни е излезал не повече от 21 000 лева. Като по-голямата част от работа
работата беше свършена от майсторите. Ние реално сме сложили лето осветлението, сгубихме стола, щендера, подредихме стоката, почистването също ние си го направихме. И 2 по 16 лева за направено песичане пеша. Да. Та, който иска да посети магазина, намира се на Академик Борис Стефанов номер 20. Това е точно зад Йетел до секшопа. От Фантастико тръгвате към сладкарница Неделя и завивате наляво. На ъгъла точно има един китайски ресторан. Има паркинг. За жалост няма много място, мисля, че има 2-3 паркоместа, но може да оставите колата на Фантастико, може да оставите на улицата някъде. Работното време е от понеделник до петък от 10 до 7, събота от 11 до 5, неделя почиваме. Сега, докато снимахме, някакви хора влезнаха и мислеха, че работим. Всеки е добре дошъл просто в работно време. А имайте предвид, че като ти си регистрираш бизнеса, че ще работи между 10 и 7 от понеделник до петък, нямаш право да продаваш в другите часове, както и в почивен ден. Ние мислихме отварянето го направим точно в неделя, но реално неделя не ни е работен ден. А иначе за бъдеще идеята е да работи всеки ден. Също така ще има уебсайт, все още работим над това. Така че за момента мога да посетите нашата физическа локация. Аз ще идвам тук от време на време, главно в Индо ще е зад бара. Всяка вид въпроси, консултация относно хранителни добавки, дори фитнес, тренировки, хранене. Да, той също е треньор, така че ако искате да си го наемете за треньор, мога да направите. Подготвям и състезатели. Той като цяло е от този тип треньори, къде са малко по-така сериозни. Ако искате да си поръчате нещо от Above the Rest или от Proof, минете през магазина, може да звъннете на нашия служебен номер, който ще е някъде тук на екрана. И кажете, искам еди какво си, еди що си, и Финдо ще ви го поръча, ще ви го запази. Вие може да минете през магазина да си го вземете. Не е нужно да чакате на иконт, защото това е може би главното оплакване, което имам от повечето хора. Което да си поръчам, аз трябва да кисна там, нали, на студа. Така че конкретно за тези два бранда, с които аз работя вече от 2-3 години, може да си ги взимате от тук. Георги 10 важи през уебсайта, но не и тук в магазина. Правим стъпки само за поръчки над 100 лева, защото все пак ние плащаме наем, плащаме осигуровки на Финдо да може да работи. Абе, има си разходи доста. Счетоводство имаме. Тъмън се сетихме, отварянето на фирмата ни струваше 550 лева. Това е нещо, което забрахме да споменем. С удоволствие бих ви дал контакти на моите счетоводители, но не съм сигурен те колко клиента приемат, а и са по-така скъпички. Причината, по която ги ползвам, защото има гаф с предната ми счетоводителка, която излезна, няма да й казвам точното определение. Но да речем, не си върши работа както трябва. И той сега съм на мнение, по-добре си плати за елитен счетоводител и мир на главата, отколкото с идеята да спестиш пари в счетоводство, ти летнат глоба от НАП за 5000 лева. Реалистично, аз съм платил едни 2000 лева на предната ми счетоводителка, която не е свършила нищо за тези пари. Аз реално трябваше да ги платя наново тези пари на новите счетоводители, само и само да ми оправят бакиите. Така че ако мога да ви дам един съвет, наистина дайте да пестите от счетоводство, защото наистина не подозирате в какви лайна мога да ви забърка един счетоводител. Плюс това има много неща, които ние не сме наясно и ги питаме тях. Така че внимавайте, наистина много, много внимавайте. Който иска мога да ми посети, аз ще идвам от време на време. Ако искате да разберете кога, аз ще съм в магазина. Последвайте ме в Instagram, който ще е някъде тук на екрана. Също така ме последвайте в мрежата, много важно. Та ще поствам сторията, когато съм тук в магазина. Предполагам, че ще стоя за по час-два. Едва ли мога да си позволя повече, защото идеята е да продължавам да снимам тези видеа, което няма някакво време. А и също така имам и други неща, които правя. Новото ми общество, линка за него също ще е отдолу. Единствената причина, когато се навих да го правя това, е, че Финдо ще стои зад рецепцията. Защото ако аз трябваше да търся някой, който да го наема тук да стои, първото, което е, че той няма си върши работа как трябва. Второто, че ще му краде. Наистина всичко се обезмисля. Само да кажа, че чувството да работиш за себе си е много по-различно и въобще не го усещам като работа. Ти колко време работи в? Там 6 години. При това още 2 в Хелстор. Да, 8 години опит в сферата с хранителни добавки, така че той е човек, който мога да ви даде съвет. Това ще е всичко. Абонирайте се за канала, последвайте и Финдо, естествено, Инстаграма ще му отдолу и харесайте видеото, да мога да ви споделим колко пари сме изкарали. Ай, чао!